Ми е набарал клечките за уши. Абей! Което не е наред, ще бъде наред. Изглежда чудесно. Павел ни подаде тези 3 буквички. Този тиган е с керамично покритие. С Павел чоплим остатъка от баницата, която имаме тук. И сме запазили за тати едно парче. Иначе си чопкаме така, да се занимаваме. Хайде, хапвей. Хапвей ти, хапвей. Аз ядах вече. Той, между другото, много обича баница. Хапвей ти. Не. Мерси, мамо. Вечерята тази вечер е китайско. Това са картофки с сладко-кисел сос. Тук имаме спагети с скариди, някакви зеленчуци. Това също е допълнително сладко-кисел сос. Тук си взехме ориз с гъби, зеленчуци и бамбук. И един ориз само с зеленчуци. И си имаме сосчета вкъщи, които сега ще си ползваме. Обожавам китайско, не знам дали съм споделяла, просто това ми е любима храна. Знаете ли, признавам си колко ми е трудно напоследък да се чета от Библията, особено когато не се чувствам добре емоционално. Това са най-тежките и трудни моменти да си отворя тази книга. И въпреки всичко трябва да го правим, защото точно тогава най-много имаме нужда от тази книга. Така че ако сте се чувствали някога зле, а пък никога не сте си отваряли тази книга, може да пробвате. Това ви е просто ремайндъра. Е така, помежду другото. Ако никога не сте отваряли Библията, със сигурност може да започнете с Новия Завет, но е хубаво да видите какво пише вътре. Това не е книга като всички други там, които виждате. Това е книга, която просто се чете през целия ви живот и аз наистина смятам, че това е жива книга, която не самата книга, разбира се, но словото вътре е живо и много зависи в какъв период от живота ти я четеш. Просто имам чувство, че всеки път виждам нови неща и ако мога така да кажа, Бог ми открива нови неща. Така че да, просто вмъкване така, дейли, ремайндър, помежду другото. Павел се научи да си отваря. Да, благодаря ти, да си отваря шкафа. И ми е набарал клечките за уши, които по принцип не са за уши. Навсякъде пише, че клечките за уши не са за уши. Но няма значение, ние така им викаме, нали така? Благодаря. Прибирай вътре в кутийката. Браво. Джилката спи толкова много време, вече е така в тая поза дълбоко, но искам да ви покажа колко сладко е паднало ухото просто. Тук от легалцето. Успях да те събуда. Браво на мен. Миличката ми. Миличката ми. Тя все по-глухичка става, милата. Едва м чува вече. Въобще ни начува нито кога се прибираме, нито като излизаме. И честно казано, в момента живее доста спокоен кучешки живот. Особено по Нова година, като не чува фойерверките. How much money do the guys make average monthly? So I've been doing this trading for like was. Карахме Павчо в детския кът. В едно заведение тук в Пловдив има детски кът и той мисля, че е супер шокиран какво се случва. Супер изненадан на цялото нещо. В момента се наслаждава на тези топки. А преди малко бяхме тук, не на това надуваемото. И той просто си изкара къла точно е от това, дето е високото. И така, нацупи се и искаше да излиза. Така че топките са неговото нещо. Апа! Сега, истината е, че не съм много сигурна дали сме в детския кът заради нас или заради него. Ама поне имаме оправдание. Заради него, как? Да, заради него. Заради него? Разбира се, и аз това казах. Виж колко е щастлив. Топки. Мерси. Топка. Хоп. Фърли. Фърли. Силно фърли. Апи! Ей! Фърли.
Виж как се кискаме. Леле, топки! Вау! Още топки! Още топки! Оцелихте! Ой, ще ме изям просто. Виж го, бе. 40 годишен мъж. Оцелихте! Ти си на 40, бе. Оцелихте! Айде да целим мама! Ой, сега мама ли? Айде да целим мама! Мале! Ей, виж къде е тати? Къде е тати? Ето го тати! Можете ли да познаете кой е на 30 години и кой е на една? Аз не мога. Тръгна си. Дръжте се. Къде си му, мамо, при мечките ти? Днес официално започнаха великденските пости и ние с Петко ги правим. Съответно, това ще хапваме днес. Това е салатка, която е от макарони, червена чушка, нахут, вътре има риган, лимонче и сусамов тахан. Ако мислите да постите строго, то първата седмица реално се пости без олио. Съответно, ние така мислим да ги направим тези пости. Така че затова така добавям повече неща, за да е малко по-вкусено, защото без олио всичко е малко по-сухо. Ето така изглежда салатата накрая. Много вкусно и много засищащо. И много бързо се приготвя също така. Не съм вярвала, че някога ще следя така разгорещено Тръмп, но просто криптовалутите не върват особено добре. Отскоро имам интерес към криптовалути и така сериозно се нахентрихме в някакви позиции. Чакаме Тръмп да спаси положението. Иначе Петко, понеже го домързя да отиде до магазина, направи домашен хляб. Браво, довище! Виж мързела какви скрити таланти ти открива. Изглежда много добре и мирише уникално. А пък аз вчера направих домашна крем-супчика с всякакви там зеленчучки. Тук има една брокол, където не съм пасирала. Но, понеже разбрах, че куркумата е изключително полезна и противовъзпалителна, има противовъзпалителни свойства, малко прекалих. Не знам това дали го виждате тук жълтото по чинията. Това цялото е куркума. В смисъл, люти като ядете. Но поне няма да се възпаляваме. Yes! Имам навика да прекалявам малко с подправките, факт. Но пък е вкусно. Дори и да горчи. Ако се чудите защо изглеждам така, снимах един рилс. Не ми обръщате внимание. Много е автентично, между другото, да видите тези лекета по мен, както и черните кръгове под очите ми. Всичко е наред. Което не е наред, ще бъде наред. Сега ще правим тениски и худита, защото имаме работа. Всичко е наред, нали, Петко? Да. Трябва да направим едно сиво худи и да подменим една тениска, която се оказа, че размера, който сме направили, е по-малък, искат по-голям размер. И също така ще щамповаме бяла пелена за погача за бебчето на нашата любима комица. Трябва да го направим и това днес, за да имаме време, ако нещо случайно се обърка с печата, да имаме време да реагираме, че остават няколко дена. Съответно, ако нещо прецакаме, защото много е тънко и се преценява мастилото да не би да мине през самата пелена и да се размаже, но ако стане случайно, просто ще тичам в последния момент да купувам нови пелени и да го печатаме пак. Надявам се всичко да е наред. Може би преди да печатам, ще е хубаво да махна тази блуза с всичките лекета по мен. Така, направихме двете поръчки. Едното худи и едната тениска. Сега остава да направим ето това. Това е, както ви казах, пеленка, която трябва да се напечата за погачата. Ко правите, бе? Като за начало ще го изгладим, защото е малко измачкано. И ще го направим на пресата. Ето така вече е по-добре. Ще го направим на максималният голям плод, който имаме, с който разполагаме. Да, мамо. Точно така. Това е за Ния, да. Вижте тук Павел какво направи, естествено. Докато аз работя, вижте какво се случва. Какво правиш ти? А? Ах ти. Айде подреждай си нещата, дето разхвърля. Всичко направи мазаляк. Подреждай си всичко.
който работи с бебе, така. За ния! Така, понеже плата е тъничък, ще го пуснем на минимално мастило, така да пуска, за да не се размаже, защото така няма много възможност да попива. Пък ако е прекалено бледо, ще го повторим. Сега ще видим как ще стане. Пускай. Айде, мечка страх, мен не страх. Пък ако го прецакаме, ще ходим за още плат. Ние май имаме. Все ще се оправим. Случват се някакви неща. Розове е тук. Розове е нещо, не знаем какво е. Винаги е доста страшно, когато за първи път правиш нещо, което не си печатал до сега. Това е доста бледо, според мен. Да. Ще трябва пак. Да, със сигурност ще трябва още един път. Не знам на камерата дали се вижда. Дизайна седи супер, но е много бледо. Така че ще го минем още един-два пъти отгоре. Идеята беше просто да не прекалим без да искаме с мастилото, защото иначе толкова тънко, че ще се размаже. Айде на минус 30. Добре, това със сигурност се вижда доста по-добре. Харесва ми. Почваме ли нов бизнес? С погачи. Няма как да не почваме. Така много хубаво, така нежничко. Да, така определено е доста по-добре. Чудесно е, харесва ми. Всичко се вижда, всичко се чете. Иначе има зайче, защото тематиката е зайче. Сега ще го сложим на пресата да застопорим мастилото. Уаля! Изглежда чудесно. А сега е време да си похапна от вкусната... Не ме оставят на мира. От вкусната леща на Петко, която ми направи вчера. Той е доста добър на тема леща. Много добре му се получава. И ориенталската, и нормалната. Още една идея за постно ядене. Това е кускус с чушка, с кисели краставички, с нахут и царевица. Когато дойдат постите, ставаме много креативни с Петко. А това е дресинга от слънчогледов тахан, лимон и чесън. Павел ни подаде тези 3 буквички. То не се пише така, бе, Павчо. Да, това е малък, ама нищо. Вижте, Петко, какво сладко пъзълче е взел на Павел с лисичка. Намерил го е от Lidl и трябва да ги нарежда правилно. Да видим дали ще се справи с това. Води се плюс 1 годинка. Петко беше на пазар. Вижте колко хубави неща е навзел. Както знаете, сме на пости, така че е взел някакви вкусни веган работи, дето ще може да си ползваме. И между другото ми е взел биодезодорант, който е такъв натурален. Нали ви казах, че искам малко повече да внимавам с козметиката, която използвам. Така че вижте какво ми е взел. Много сладко. И също така е взел тези сладички бисквитки, които са вътре с късметчета. Ей, не съм си отворила от днес. Сега ще си видим късметчето. Ето ми е бисквитката от днеска. Няма да видим какво се крие вътре. Не. Ще се радвате на добро здраве и финансова независимост. Ето! Криптото ще потръгне! Ама и добро здраве, това е хубаво. Да. Валетата ми изглежда толкова безрадостни в момента. И пък водичка, надявам се да се дигнат малко. Хора, следа Bloomberg TV, акции и криптовалути. Вижте докъде се докарах. Тази вечер е интересна. Доживяхме. Ей го на! Бабата пристигна с целия гардероб. Днеска е 8 март, вие ще гледате това видео с закъснение, но като цяло днеска ще измисляме тоалет за мен. Ето е финалната визия, която измислихме с майка ми. Откраднах и панталона, откраднах и ризата. Само секенцето си е мое. Всичко е идеално. Супер си. Готова съм за купона. Тази вечер сме с мацките на Копон в Ноте Дивино. Най-забавното е, че за първи път реших да експериментирам с сини сенки. Като цяло с сенки в живота ми, защото съм с синя риса, сметнах, че е интересно. Не знам колко абсурдно изглеждам, честно казано. Ама такова е. Аз явно съм първа за сега. Още никой не е дошъл. Цялата трапеза е за мен. И са много мили, защото по принцип нали, това влиза в куверта, обаче се обадих да им кажа, че нали, съм на пости в момента и те са ми направили същата салатка, само че без тиро ли е това, не съм сигурна. Или тиро, или катък, мисля, че или катък, нещо такова. И за мен са направили без. Като и сърмичките, вижте къде са отделили салатата, така че да има от тази страна и постно. Много сладко. Петко, между другото, вчера е купил и нов тиган, който е такъв без тефлоново покритие, за да не се отделят микропластмаси. Супер тежък е този тиган, човек! И сега ще го пробваме, защото е решил да прави домашно веган брауни. Съответно, аз мога просто да съм супер доволна от цялото това нещо. И така, този тиган е с керамично покритие. Тя Мирела мисля, че ви сподели в едно от предишните видеа.
каква е цялата далавера с този тиган. Идеята е, че гледахме едно много полезно интервю на една токсиколожка, която обясняваше за вредите от пластмасите и не само. И най-вече за тефлоновите съдове, колко са вредни и как отделят частички пластмаса, които после остават в тялото ни, докато сме живи, пък и след това. И затова решихме да си вземем алтернативен вид тиган с керамично покритие вместо пластмасово. Пак би трябвало да е незалепващ, след малко ще го тестваме колко е незалепващ, но важното е, че нямаме вече пластмаси в тигана.